Имаме. Здравейте, приятели! Днес съм при Емили и Тихомир и Елизабет, където ще сготвя много известно ястие от моя край, горнооряховско гарне с телешки жили. Ето това са жилите. Това са другите съставки, които имаме тук. Олио, дафинов лист и други неща, които ще ви обясня. Но първо малко история, като започнем. Така, първо сега вземаме гарнето. Имаме си гарне, да, което ще ни е нужно за приготвянето на рецептата. Телешките жили са предварително овкусени с дафинов лист, измити, подсушени и така нататък, подседени. Сега да започнем да приготвяме един голям картоф или два по-малки. Да. В начало сме взели един голям. Ето го големия картоф. Един голям. Обелваме моркови и лук също така кроме. Да. Покажи го на моите помощници. Картофа. Ето. Да. Колко голям картоф. Колко голям. Ето това е пащърнак, който е на купчета специално. Пресен. Това са моркови. Това са моркови. Значи на бейби моркови. Ще се режат на колелца. Ето една Да. моркови, да ви покажем. Ако искаш дай картофа, някой да вземе морковите, други лука. Аз ще взема моркови. Айде, аз имам лука. Тогава се разбираме така. Как? Да взема аз лука. Така. Сега трябва да си взема нож. Там Има ли секунда. някъде само за отпадъците, за обелите? Може в мивката също. Така, това е гарнето. Да, ние започваме да. Аз как да го дадем? Лука как да се... Ще има и червено вино, доколкото виждам някакви други поправки има. А лука как да го нарежем такива? За тези, които искат да се хранят здравословно, не препоръчвам да се готви с соли. Може да се готви с свинска маса, с някаква лой, телешка, свинска маса или пък с кокосово масло. Кокосово олио. Да, но просто ние го правим по традиционната рецепта, която е от твоя град. Горна оряховица. Сега, само Пък да... днеска ни е cheat day, така че... Само да видим, така ли да снимам отгоре да се вижда. Да, така мисля, че по-добре ще се вижда. Приятели, датира историята на горнооряховското гърне от времето на цар Борис. Имало е много един известен обществен деятел и човек, който много обичал да се забавлява. Байван Айнанджията, мисля, че точно така беше. И той измисля това, събирали, както сега има къмпинги, само че са били различни с пайтони едно време, по времето на цар Борис. И той организирал такива сбирки. Това е негова рецепта, но тя се пази, трябва да ви кажа, много по-строго от рецепта на Кока-Кола. И много в града има, които я правят, но малко я знаят. Имаш прецитно, ма така ли? Вижме. Е, така ли имаш прецитно? Да, точно така. Малко по-едро. Малко по-едро. Да, моркова, нали така? Точно Колелца. така, да. Малко по-едро, добре. Правиме в момента горнооряховско гърне, което се прави основно от горна оряховица и велико търново. Първо нарязваме зеленчуците, обяснете, първо нарязваме морковите. Да. Лука. Белиме картофа. Белиме картофа. И да ви научиме как да го приготвяте и вкъщи. Нали ще стигнат при моркова? Режеме на по-наедричко лука. След това просто подготовката е малко повече, по-изтънчена. После просто се на 180 градуса в студена фурна се пече. Как в студена фурна? Демек в... Не предварително загрята. Да, в фурна, която е на почти 200 градуса. Трябва да имате керамичен съд, такова голямо гилче за стават нещата. В такъв глинен съд. Да, в глинен съд най-добре се получава това ястие. Да, ето моя лук е нарязан. Малко се премества така, че... Ето лукът на Елизабет е нарязан. Аз нарязах морковите. Ето някой картоф от тук на... Картофа е нарязан, но трябва да се операт тия неща. Раничките, които знаете, че раничките не са приятни на никой. Въпреки че съм била и в много луксозни ресторанти, в които пак картофите са имали рани. Трябва да обеля картофа, което не може да го обеля, а така хубавичко да обеля. Какво е? Това е пащърнак, нали така беше? Пащърнак, да. Пащърнак има, опа леко.
Тук са другите продукти, докато тях. Вино и хрян. Ето, И доматена паста. Преди се е правило с пътладжан и сухи вино. чушки. Става за гурманското гърне. Много ранички има по картофа, само че. Сега ще изчистиме. Паста, Сега да доматена започваме паста. Добре, сега. да започваме бети. Да. Да започваме да редим. Добре. Малко олио, може да. Да, добре от това. Първо това използвам. Добре. Картофа е много зле. Хора, Срежи го на две и направи го на колелца и обирай най-хубаво. Да, ето сложих. Олио, Така достатъчно ли? Да, Така. малко по стените. Е така. Ето така. Да, личи си кой е готвил. Така. Трябваше да вземе Сега картофата. слагаме, подреждаме Само дъното и жилите. Те са с предварително косени с дафенофлис. А престояли ли са в марината или... Не. Те нямат нужда. готово. Това е телешко месо да И уточним. сега Да, картофите как телешко се месо. режат? На колелца ти каза и на... Как на колелца, в смисъл? Ами, както ги кръгчето. нарежеш по твой вкус. Дай да измислям нова версия. Мина по-големи е тогава Да, няма парчет. проблем, то ще се пече около 5 Ето, часа. да. Тук да го изсипеме ли това? Не. Не. Добре. И сега, ето това е вече подложката и започваме на нея да редим всичко останало. Е, така става, да. Става и така. Е, така също ще. Така, добре. Ето, пащърнак, паста. Давай, с които разполагаме. Ето я пастата преди, както се е правило с... Малко да остане просто около... Без ли лъжичка направо ти е по-удобно? Не, тут после така или иначе се разтопи. Слага се на места, така малко по-разхвърлен вид. Да. И после си го... Това все пак не е гурме, а е гърне. Да. Така че... Няма Това е. значение от подредба. Това остава. А пащърнакът? Да, всичко слагаме. Слагаме, Почваме да украсяваме една прекрасна картина. Ако знаете как мирише от тук, Така, е малко така. нареждаме си, да има навсякъде. Така. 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 Така да сложим и тук. Чесъна може и цял. Някой ако може да не спира да го нареже. Ей сега ще го беля. Да фенофлис. Сега ще го беля. И черен пипер на зърна, извинявай. Ето готово. Айде, име, че ги служи. Най-лесният начин да се бели Всичко чесън, слагай там красиво. е като- картината. като го... Ето, нарязахме и картофите. Ето ги, сега почваме да ги слагаме и тя. Чесън служи и черен пипер ли трябва? Или червен пипер? Аз го сложих, да, черен пипер. Имаме доматена Карабибер. паста, карабибер. Така. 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 Да, Ето третото си е чесънче. Така. Което се бели за секунди. Ето. Така. Сложи отгоре да има морковчета, да има цвят. Ще има и цвят и морковчетата ще сложа. Така да отворим сега с... Да. Това ще се изсипва. Да, Това да, ще се да, полива. да. Разбрах. Така, какво е това? Това е хрян. За още повече вкус. Точно, браво, много добре. Ето. Карабибер да сложиме. Аз сложих Добре. такъв едър, най-добре. Добре. И последно залийте храна с виното. Трябва да покрием. Каберне Совиньон, Мерло също става червено вино. Да, ето червено вино. Сухо ли трябва да или от по-другите вина също става? По-добре да е така. Да. Колко се слага?
Ами, Тя трябва да каже кога да покри. спрем. Половин бутилка от... Да, цялото ще се сложи. Да, половин бутилка от половин литър. Така. То това не е половин литър, това е 200. Сега... Да. Добре. Давай сега малко да размесим всички. Да. Така и го натисни да покри. Да, ще го размеся то. Така. И го притисни после. Да. Жилите трябва Виното да пуснат. най-много така акцентира. Да. Се допълва с другите съставки и жилите усетим трябва да се вкуса на облекат в виното. една такава много специфична обвивка. Нали е Да, достатъчно? натискай разтакова? сега. Слагаме ето тук фолио. Ние фолио са Имаме фолио. Къде го? Е там. Къде е това там? В това, в шкафа. Отдолу ли? Няма. Чакай. Къде? Не, този другия шкаф. Това не е, това е абсорбатора. Да. Ето, намерихме го фолиото. Ето фолио. Чакай малко, само да го отворим, защото винаги е така се разкъсва. Ето. Сега колко трябва да скъси? Или колкото да покрие това. На колко градуса? На 180 градуса за около 5-6 часа вече. За колко часа? За 5-6. 5-6 часа? Да. Оле! Тайната е бавното готвене. Бавното печене. 180 градуса на 5-6 часа. Градуса, да. После може след третия да се отвори, да се пробуди месото с вилица. Чакайте. Слагаме сега. И някои го правят Значи това е по-скоро ядене за вечеря, не е за обяд. Да. Ако е за обяд, трябва да станем в 6 да го направим. Формата на колко трябва да? 180 градуса. Значи, Горна-долна. Някои слагат, тук само да ви кажа, Горно-долно. 100, да, ето така. за да се запечата. Да, това е. И това сега го слагаме да се пече. Тук отдолу ли да го сложим, защото няма да сме Опа, то това. няма, чакайте, трябва да... Премести решетката, да. Да. Решетка трябва да... Ето така. И го слагаме. Слагаме го. Фурната е на 180 градуса, тя както каза, трябва 5-6 часа да се пече. Аз за първи път чувам, че ядене, което се пече Ами 5-6 ако печеш часа. агнешко, знаеш ли колко време трябва? Колко? 4 часа минимум. Тук е 6, тук е много повече. Така. Сега. Сложихме го вече, змии ръчички, тая ще оправя тук тая Добре. кочина. Да приключваме с снимките. Ай! Целувки! И след 4-5 часа дай Боже да е готово.